Разгърни потенциала на твоя бизнес с имоти с свободниквартири.com. Сайт номер 1 за квартири в България. Вече над 15 години сме на първа страница в Google, като ежедневно постигаме доказано ефективни резултати. Данните ни показват над 300 нови и актуализирани предложения за имоти всеки ден от София, Пловдив, Варна, Търново, Русе и още градове и курорти, както от частни лица, така и от агенции. Хиляди запитвания месечно генерирани по обяви за апартаменти, офиси и нощувки под наем. С регистрация в свободниквартири.com разполагаш с 50 безплатни обяви, които можеш лесно да управляваш. Без усилие, без излишни стъпки. VIP обявите ти автоматично се споделят пред 28 000 наши последователи в социалните мрежи. Освен това, всяка VIP обява получава внимателно таргетирана платена реклама във Facebook. Сайтът е максимално лесен за използване, както за публикуване на обяви, така и за търсене на имот. Имаме и специален раздел за студенти, където всяка година хиляди младежи намират своето място за живеене в близост до университета си. Пиковият интерес е през август и септември, когато търсенето е най-високо. Не чакай последния момент за своите оферти. За най-широко достигане до потенциални клиенти, заяви споделяне на VIP обяви във Facebook и в профил страницата на твоята агенция. Едно важно предимство пред конкуренцията ти. Спести време всеки ден. С нашите практични инструменти и интеграция с софтуери за имотни обяви, работата ти ще е още по-ефективна. Синхронизирай и актуализирай автоматично обявите си и започни да печелиш. Свободниквартири.com – платформата, която работи за теб. Видимост, резултати, доверие.